От тук нататък предстоят още допълнителни изследвания. Ядромагнитен резонанс трябва да бъде направен на мозъка и на гръбначния стълб и вече лечение. Това е. Какво не може да имаме при вашето приема здравния министър? Това не мога аз да кажа. По принцип с господин Каролев ние сме близки приятели. Лично аз съм участвал в няколко негови такива травматични премежия, свързани с сноуборд и ски. И все пак бях ангажирани лично, защото негови приятели ми се обадиха още сутрин. Добре,